Искам да покажа нещо, което ако сте забелязали на доста от снимките и клиповете, нося винаги със себе си. Това е едно страхотно ножче за защита в много хубава каня, която позволява омотаването на такава крешка за носене на врат. Много приятно и удобно нещо. Здравейте! Това е нощчето за врат Urban Pal. По-специално моят вариант е китайската имитация на американската фирма Cold Steel. По мое мнение, след доста време носене и боравене, не мисля, че има такава огромна разлика между двата варианта, имайки предвид, че този е около 2 долара за доставка, а оригиналният е почти около 30. Изключително лек е, тежи около 20 грама, с допълнителната къшка за врат 25 грама. Дължината на острието е 3 см, общата 7 см, дебелината около 2 мм. Стоманата в този вариант е неизвестна, тръгнала е да хваща малко ръжда и леко да потъмнява, но като изключим това е хубаво наточен и реже доста добре. Дръжката е гумирна и е приятна на усещане в ръката. В по-голяма ръка даже чувството ще бъде доста по-комфортно. Има приятна и здрава пластмасова каня, в която острието влиза без проблем и въобще много, много трудно се вади. Благодарение на малките си дупчици в канията, позволява тя да бъде прикрепена към различни колани, чантички, ключодържатели и, както в моя случай, с оплитването на хубава кожна къшка за носене на врат. Между другото, реално тази я оставих за 20 минути в един столичен мол, избрах си вида и материала и жената сплете това, което виждате в момента. Резултата мисля, че е страхотен, наистина тогава, излизайки след природата, не се разделям с нощчето. Постоянно отварям разни трудни пакетчета. Секунда само, че имаме проблеми с отварянето. Да, то си показвам, че от тук се откъсва, но нещо не се получава. В този случай ще прибегнем до помощни средства. Така стана по-лесно. Режа малки дреболи. Ето. Когато нямаш нещо под ръка, разрязваш това. Но като цяло служи като хубав предмет за самозащита, който е винаги под ръка. Ако ви нападне диво животно, дори куче или глутница такива в градска среда. Приятели, абонати на BG Adventure Time, това бе днешното видео. Знаете, подкрепете с харесвам видеото, ако ви е допаднало и харесало, оставяйте мнение, коментари, абонирайте се за страницата в YouTube, посетете каналът ми във Facebook, където също може да коментирате, оставяте разни мнения и може да комуникирате с мене. Това бе. До нови срещи!